И тъй казвам, отхвърлил ли е Бог своите люде, а именно юдеите? Да не бъде. Да не бъде, защото и аз съм израелтянин от Аврамовото потомство, от Вениаминовото племе. Не е отхвърлил Бог людите си, които е предузнал. Или не знаете какво казва писанието за Илия, като вика към Бог против Израел, казвайки: Господи, избиха пророците, разкопаха олтарите и аз останах сам, но и моят живот иска да отнемат. Какво му каза божествения отговор? Оставил съм си 7000 мъже, които не са преклонили коляно пред вала. Така и сегашно време има остатък, избран по благодат. Ще рече, Бог винаги има запазен, никога няма да остави неговите хора да бъдат унищожени, да бъдат елиминирани. И ако продължиме с цялата 11 глава, по-натам в стих, нека да погледнем, цялата глава е буквално апологетика на това, че Бог не се е отказал от Израел, никога няма да се откаже.